Вау, то е едно приказно създание се задава към мен. Казвам се Айлин Бобева и съм на 23 години от град Пирдоп. И съм европейска шампионка по карате. За себе си имам много сериозни успехи и купища медали, но те никога не са ми били цел. Просто съм го постигала. Причината за да се боря за тях е всъщност за да зарадвам моя треньор, сенсей Ресми Бобев. Тате! Ами определено мога да се нарека като мъжко момиче, но в мен има и кифла. Спортна кифла. Карате кифла. Определено смятам, че съм хубаво момиче. Не мога да кажа, че съм най-красивата жена, разбира се. Но да, смятам се за готина мацка. Доста дълго време за мен как изглеждам нямаше значение. Вече като поотраснах, започна да има. Когато се влюбя, много се отдавам. Искам винаги да прекарам време с този човек. Мисля само за този човек. Всичко друго остава на заден план. Не ме интересува нищо. Интересува ме само той. Преди срещата с Евгений се чувствам много така развълнувана. Нямам търпение. Вече нямам търпение да го видя, да го срещна, да си кажем нещо. Просто ми е много интересен. Искам да видя какво представлява като човек и да си каже: а, ей, това момиче там. Искам да си поговоря с нея. Искам да разбера повече за нея. Да си кажем: ей, красива е, ма май не е само красива, май има нещо друго. Има нещо. Наистина много ще се радвам да се харесаме, хора. Аз съм толкова влюбчива. Искам да изпитам нещо много яко. Ма супер яко. Направо... Да би искам да спечеля. Евгений!